Асоциацията на данъкоплатците издигна кандидатурата ви. Ще има ли скоро отговор? Няма новина, аз дадоха отговор и няма какво да добавя по този въпрос. Много благодаря на всички, които подкрепят моята работа. Не се отказвам от нито един човек, който изразява подкрепа, както в личен план за мен, така и за институцията. Това за мен е много важно. Това е демонстрация на доверие и на очакване, че тази институция ще бъде на страната на българския народ за защита на българския национален интерес. И затова се радвам, когато хората свързват с добро моето име и президентската институция. Това мога да кажа. Това е, нищо не е на дневен ред. Времето тече и бързо, и бавно. Живота под нас. Трябва ли да бъде надпартиен бъдещия президент, за да стане обединител на нацията? Не бих отговорила утвърдително, нито отрицателно на този въпрос. Виждате, че в момента текат преговори в партийните структури. Това е важно. Всички преговори водят, според мен, разсъждавайки добронамерено, към укрепване на демокрацията. Нека да се договарят, нека да избират хора, нека да умуват, да внимават с номинациите. Важно е да укрепваме демокрацията. Аз уважавам всичко това, което се случва. Нека да не бързаме, да не сме толкова претенциозни и към гражданските, и към партийните структури. Виждате, лека по лека вече започва да излизат и номинации. Все достойни хора, на всички се радвам. Реформаторския блок са обявили номинации. Също патриотите. Много се радвам на всички хубави хора. А за референдумите какво мислите? Три въпроса паднаха от този, който предложи Слави Трифонов и на Марешки днес беше отхвърлен. Ако си спомняте, имах становище още преди 2 години, когато президентската институция инициира референдум и казах, трябва да се внимава с тази форма на пряка демокрация. Но това, което се иска от хората, ние не можем да обявим като правилно или като неправилно. Хората са за това да искат, да предлагат, да задават въпроси. Конституционното правосъдие е за друго. Да каже кое може да се случи и кое не може да се случи. Уважавам тази мощна подкрепа, която се дава от българския народ на Слави Трифонов. И нямам и като юрист никакви претенции към него за това, че виждате ли, са били зададени въпроси, които Конституционният съд в последствие обяви за противоконституционни. Ами за това са институциите в държавата. Хората да питат, да искат, да се обединяват, да са претенциозни. И да се произнасят. А институциите съответно да коригират. Така върви, така се прави демократия.